Да, виждате ли го на екрана ми? What? Ебе, хоп. Добре. Йоу! Какво става чат на Гери? Какво става чат на стили? Тотално се И аз вече мога да виждам кой е там, кой не е. Така става номера. Ага. Към Стела чат. Колко бързо се движи чата. Аз между другото съм все още навита да направим това с TikTok-а с този чат. О, не, аз не мога да го направя това нещо после. Не си да го правиш, че ти сам трябва да четеш чат. That's fine. Добре. Окей, много пъжа. Къде се позиционирам? Не знам. Така много странно обаче. Що показва ревюъра ми? Не знам. Май са малко повече от трички. 1, 2, 3, Така. 6. Така. Повече са. Така! Да, само да го спомня. Добре. Не знам, аз нямам viewer аккаунт. Да, готови сме. Само, че трябва да шернеш, предполагам, или? Какво? Да. Добре, чакай сега. Чакай да помисля. Значи трябва да единия браузър source, да може да го поставя после пак. Супер. Ага, с добре. презентацията как ще се движим? В смисъл, че е за визуално главно. И да я следваш. Искаш, представи презентацията по някакъв начин. Можеш ли да го споделиш екран? Да. Тук, да. Сега ми кажи като... то ще ми излезе като споделиш. Който не може да се намери по-интересен въпрос. Дали се хмарят ли? Какво ще програмират? Аз предлагам да програмираме... Смисъл заради бота ми. Това е на Гери Спок. Да, за това се смея. Момичета, колко процента телъка сте? Телк? 1200% съм за някъде. Така ли, да. Гери пита и Стела, харесва ли Айва като потенциален сексуален партньор? И какво мисли за мъже над 2,30? Така, Айвата е много готина по принцип. Аз мисля, че тя май имаше мъж, не знам. Мъже над 2,30, това е прекалено много, няма да лъжа. Не пита за това. Пита за Айвата 9-7. Това... Той е мъж? Да. Не искам. Това не беше въпрос. Добре, както и да е. Мерси за повечето. Помощ. Искаш ли да програмираме сайт за какво чат? За какво да програмираме? Дай чата да ни даде някакви идеи. Искаш ли? Не. Не искаш чата да ни дава идеи? Да. Защо? Те са много умни. Дай шанс! Добре, статичен сайт чат. Ако тръгнете да казвате някакви работи с фреймворци,
И просто, че не сте забавни. Личен сайт на... Дейтинг сайт за нас. Ехе. Първо Hello World. Аз предлагам да е сайт за тоалетни чини. На тоалетните чини да има различни тоалетни чини. Примерно тоалетна чиния на Travis Scott, тоалетна чиния на Азис, на някакъв любим изпълнител. Можем ли това да го направим? Да, ма това защо Добре. трябва да е вебсайт? Биде да знам. На мен ми идва идея по-скоро нещо като... Какви езици знаеш? Бекенд, чаткаш ли го? Зависи за какво. Последните 3 дена съм се изпържила мозъка от бекендърски истории, ама в контекста на C-Sharp и на StreamerBot, тази програма за нещата, дето си навръзвам на стрима. Нямам никаква идея за какво говорите, между другото. Сега едно аз да ти говоря за Astroworld, че там еди коя си песен, примерно. Или за Days Before Rodeo да ти говоря, примерно. C-Sharp, Mi-Sharp, давайте да почваме работа, айде. Отваряй ChatGPT. Направи ли си си GitHub? Направи ли си GitHub? Да бе, аз те слушам. Как глупости, виж, аз съм добър. Чакай, даже, понеже съм ученичка... Не, C-Sharp до тук бях да беше казала Python. Аз бекенд съм кодила само с Java главно, някакви питони съм ровила, JavaScript, ето C-Sharp ми трябва само в контекста на това тъпо приложение, дето си навързвам работите за стрима. За 3 дена научих някакви нови математики, C-Sharp-ове в процеса, докато се опитвам си навържа едно нещо. Затова не знам как да ти отговоря, човек, защото буквално не ме бе какъв език и кой НТ, като ми трябва нещо. Просто го правя. Но overall си фронтенд. Не. Много съм мръсни очилата, трябва да ги изчистя. Говорим за Days Before Rodeo, please. Искаш ли за Days Before Rodeo да ти говоря? Един от най-хубавите микстейпове, създавани някой. Да, готова съм да програмираме. Nice car. Да ти споделя екран, нали така? Как се споделя екран? Да, ти споделя екран. Nice car. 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 Мразя бета къкове. Не те спамам. Мразя бета къкове. Явно е тролят в момента, няма проблем. Мразя бета къкове. Шарап! Как да тайм-аут на мод? Мразя бета къкове. Искам нашите модератори да се сбият. Бой! Мразя бета къкове. Защо се чува? Мразя бета къкове. Чуваш от споделянето ми? Мразя бета къкове. В Дискорд съм ти споделила. Боже, защо? Мразя бета къкове. Споделя екран. Стрима. Добре. Гери, какво се случва? Не знам, брат, какво ти кажа? Professional. Чакай, моят мод може да бамва твоя мод? Или? Така. Как така? Чуваш ли ме? Как така моят мод може да бамва? Чакай, какво? Да, я ги изпобамвайте, бе! Чат! Я ги изпобамвайте всичките, бе! Давай! Една работа.
Може ли да ги изпобамат? Не? Да? Или да ги тайм-аутнете? Нещо щастливо ще да е пушила. Не, аз просто съм си такава. The Lord? Фул шок сте, е. Да, чао! Трябва да е в нашия чат да му волткикнем трибуна. Така, виждам, че шер скрина, ама... Добре, сега. Чуваш ли му добре? Така, аз сега ще се опитам да го навържа. Само един момент ми дай. Те само да видя... Ако направим така... Да, нищо не са. Аха, окей, виждаме се. Добре, окей. That's fine. Обърках се тотално. Добре. Добре. Това е тая трибуна, Къде изчезна? Ти също се споделяш екрана, така ли? Да, ама чакай малко, какво става? Много се обърках. Помощ, чат. Нищо не знам. Ама аз не е в Дискорда. Аз за таковата да ти споделя екрана, където е Дискорда и да изплескам презентацията. Ако искаш да сподели екрана в Дискорда, защото май ще ми е по-лесно. А чата как ще навижда? Те навиждат, смисъл, като отидеш... Да, като отидеш на някаква друга сцена, те могат да ти виждат и чата, и Дискорда, и така нататък. Какво? Какво? Вика, брайте ме уди. Как така като се сменя сцената? В смисъл, какво имаш предвид? В смисъл, от тебе какво те притеснява? Имам предвид твой чат, примерно, да виждат това, дето правиш на екрана, и моят чат да виждат какво правиш на екрана, плюс презентацията, нали? Така да изкипра да просто за визуална подкрепа. Или ако толкова настояваш, няма... Не знам аз вече, не знам. Нали имаш сцена за Just Chatting, сцена, където се показваш екрана? Когато играеш примерно някаква игра, нали имаш сцена, в която там се споделяш екрана? Не, нямаш! Не, аз откакто... Да. Just Chatting с стримва, не съм се брала овърли сцени такива. Добре, в такъв случай просто сподели презентацията в Discord и аз ще я пусна на моя стрим. Те така или иначе виждат всичко. Добре? Значи аз ще спра за сега моето споделяне, така ли? I don't know. Кучето! Кой е това куче отзаде? Дай го! Моля те. Стана почти не сме почнали. То не като почнем, това е да shit. Дай го кучето, искам да го запозная с него. Стрим сте. Кикват са тук, микват са в чата, направо са полудили. Кучо! Иля, мамино! Иля, ви! Моля те, донеси го, моля те. Между другото, някак се знае, че за нея става въпрос. Тук не знам, чува ли през слушалките ми, какво става. Какво правиш, Меги? Дай топката. Хайде, дай топката. Донеси я. Дай топката. Хайде, дай. Тя чува ли? Дай. Не знам през слушалките ми оттък. Дай топката. Вижда ли са? Айде скокни, да е мързел. Айде, дай. Да, видя съм малко как скочи. Може ли да я вземеш да я запозная с моят? Yes. Добре. Хайде, трябва ли си? Добро момче, не мама. Оле, това е възглавницата, че... Ще ми позволиш ли моя да опуди твоята?
Тя няма да му пусне. Ама... Айде да я, виж какъв е хубав. Знам, че възглавницата стили. Ало, ей, ало. Моята има хапи така. О, добро момче. Добро момче. Здрасти, Любе. За малко си помисля, че кучето на Стела умрел. Еба си. Виж какво сладко? Да, става с главица. Си бях забелязала. Твоята е много сладка. Как се казва? Мегуми. Мегуми. Означава... Мегуми. Да, добре. Мегуста. Мегуми. Добре, да е. Мегуми да е. Да, добре. Женско японско име означава благословия. Оу. Да. Интересно. Моето се казва Травис Скот. Обвия се е красил на Травис Скот. Означава добър музикант. Аз бих кръстила Фокс Стивенсън в такъв случай. Какъв е този циклоп? Не е циклоп, а е куче, окей? Аз ще гласувам. Не му бъркай. Агресивна ли е? Не. Палава ли е? Скача ли ти на главата, докато спиш? Не много. Чакай, ще покажа един номер с скачане и оставам да почваме. Чакай. Скачаме в ръцете, хайде. О, как израмза. Сладка е. Добре, Изазиши. То трябва да скота някакъв рап ли? Какво трябва да е това? Да преиграя ли чат? Добре, ще преиграя. Как може да не знаеш кой по дяволите е Травис Скот? Давай някакъв там измислен изпълнител. Аз казах ли ви, че тя не знае? Някакъв ран... Да, има една известна песен само и се казва Фин. Изазиши. Гергано, добре си барнала за този стрим. Барнала си нещо за този стрим. Мерси. Или сама са барнала. Мерси. Благодаря за комплимента. Айде да почваме! Айде, обаче аз как мога да ги покажа тези неща на стрима? Трябва да покажа екрана ли? Да, ти може да си покажеш това, където сме си тук в споделянето. Чач не съм много бъркващо цялото нещо. Но да, аз виждам презентацията и ние също се виждаме, така че... Let's go. Добре. Така. Пиеш ли бензин? Да. Между другото, ама спрях, защото ми се отразяваше зле. Защото като пишках и беше зелено човек. И не се чувствах добре от този факт. Така. Така бяха идеалки. Как да си ги върна така? Така. 5 години по-късно. Поне се забавляваме, как гледаме чата се забавляват. Поне моят. Виждам ги, че са сметни. Чат, забавлявате ли се? Аз ще се кефя да видя вода, какво се е случвало там, защото ги виждам просто как спавят. О, май гад. Ще има ли Among Us? Какъв Among Us е, брат, че програмираме? Айде да направим сайт за гащи за Among Us.
Добре. Нали знаеш малките монгълчета да създадем гащи за тях? Примерно. Твой чат са наркомани. Виж. Борислав, какво пише? Направо ги Леле! Ниче в момента, защото не гледам чата и се правят които си искат анархия, защото в чат правилата ми пишат специално без наркомани, ще ни нещо протестират, ми се струва. Много лошо. Много лошо. Обичам чат, знаете. Аз не го обичам чат. Не го обичам, наистина. Като малък вдишвах изпаренията от бензин от колата на баща ми Стела, така че внимавай с бензина. Да, не искам да стана като тебе. Абе, Лорда се ядоса. Така, дай да почваме с презентация. Че ми е интересно да е. Айде! Искам да разбера. Айде! Изазиши. Аз къде отворих тази презентация, между другото? Къде ме шерка? Ти се обърка вече. Тотално се объркаха. Да, бе, Каква любов, бе, Лафъл? Няма любов на този свят, бе. Трябва ли да ти го обяснявам, бе? Трябва ли да ти креща сега? Ето го, бе. Ето го, видях го. Не накрая. Аз ли да чета? В момента трябва да се го преместя на другия екран, да не ми прави филми. Така. Така. Урок за нещо програмистко. Левел нуб. Аз съм професора. Вие сте нубовете. Или стилята е нова. Вярно е, така е. Реално е така. Добре. Ще стигнем и до примера, където, нали, така или иначе, ще трябва да се измислим пример. Може да използваш моя пример от салат презентация. Готови ли сте? Чат, готови ли сте? Много е вълнуващо. Не мога, това е първия ми път. Не мога наистина. И аз се сбийте модове. Стига да е. Защо искаш да правиш драма? Мисля, че съм готова, да. Добре. Вълнувам. Супер! Опа, можете ли да познаете какво ще учим днес? Някои от моя чат знаят, така че нямате право да отговаряте. Не. Аз се отказвам. Може ли аз запознавам? Може ли? Може. Добре. Днеска ще учим за птичките и пчеличките. Добре, айде, следващия въпрос. Ако можехте да я зарите, какво да ми преподаваме? Какво би било? Увото е крейзи. Ако не е това. Увото е много крейзи. Трябваше. Отговор В. Айде, чат, опитайте се. Айде, чат, не искате ли нещо друго да предположим? Толкова сме некадърни. Но да, айде направо на next. Браво, бе, Фипс! Цък, браво е. За това упражнение са ви нужни по един акаунт в GitHub и един ChatGPT. Мяу. И ще правим нещо в GitHub. Хи-хи. За какво се използва GitHub от програмисти? Това е нещо като платформа за складиране на файлове и хранилища и там се следят всичките версии на файловете. Примерно, когато 5 програмисти работят по един и същи проект, трябва по някакъв начин тия хора да се засичат кой какво, къде ручка, защото по някое време, като се щупи нещо и някой като каже не бях аз не съм пипал, и всички като кажат така. И затова съществува GitHub главно, но има девопски процеси вътре, може да изпълняваш, да деплойваш, да project management да се водиш, да се събираш код, да се събираш гисти, всичко можеш да се правиш. Там документация да събираш. Ние ще правим сайт. Просто ще правим сайт. И ще ви покажа как се
дига сайт в GitHub през GitHub Pages. Нали, някои от вас сигурно го знаят това, но някои не го знаят. Нямам никаква идея какво е това. Да, тя дете са програмирали, са забърквали, може да го знаят, но за тези, които не го знаят, просто ще дигаме статично сайтче, което ще ни направи ChatGPT главно. Защото все пак моят замисъл е това да е окей за хора, дето не пипат код. Ако искат да си правят някакви такива сайтчета с literally easy. Здрасти, Влади. Добре, влизай си в GitHub стили и прави хранилище. Добре, чакай. Чакай. Камерата ми пак нещо. Бота ми отговаря на твоя чат. Видях. Така, чай, споделям ти екран. Окей. Не, аз съм споделила екран. Може да влезеш да ми видиш екрана? Колко че там бе? Меги. Да? Какво искаш сега да направя? Там горе имаш едно плюсче. Най-отгоре. Че да намеря къде ми е скапания шер. Hello. New Project ли? New Repository. Да, виж на презентацията буквално да е маркирано. За кое да реч. Така, да. Yep. Полето се напише заглавието, натисни големия зелен бутон Create. Добре. Трябва да се... С каквото се искаме ме мога да сложа, така ли? Да. Буквално да. Мога да се правя крана чат, не мога. Да, ще направим сайт за боксерки последно. Добре. Правим сайт за боксерки. Така? Нама не е много. Добре. Хубаво. Добре, че всеки го няма да види с тело с това. Сайт за боксерки, бански. Ми цъкаш на зеленото... Чакай, на публика лице, да, цъкаш на зеленото бутонче. Чакай, че ме е страх. Оу. И какво? Сега отваряш ChatGPT. Кажете на чата да ви генерира код за статичен уебсайт, който да включва. Примерно аз съм дала някакви примери. Сега ти какъв сайт искаш? Искаш сайт за боксерки. Обаче каква част от сайта за боксерки е точно визиращи? Магазин да има продукти, на които да може да се цъкне и да се изпълняват операции, функции или... Нали, защото ние визираме нещо малко по-кухичко. Така. Сайт за гащи. Искам сайта ми да има 3 разделения. Искам да има боксерки, на боксерките да има алфа, машкар, вълк, който си къса тениската, такива да са типа боксерките, нали, в различни илюстрации. И също така да има тениски, на които да пише Лил Генг и алфа, машкар, вълк. Можем ли да го направим това? Това трябва да се генерират изображения с дали. Смисъл, това не е нещо за сайт. И самата идея на това нещо е, че тук в GitHub се хостват главно статични сайтове. Примерно някакъв сайт, като е това, дето аз съм написала като пример в презентацията. Има още сумати примери, дето може да използваш. Но ако искаш да го наблъскаме с изображения, ще трябва и двете да генерираме изображенията и ще трябва да ти казвам къде да ги набутваш и защо. И да робим фейч HTML-а. Съм сигурна, че който и в чата, нали,
Който не разбира, това няма да го интересува. Който разбира, ще обърка в червата, ако ти обяснявам това. На стрим, така да го кажа. Добре, не ти кажа за какво да направим сега, айде. Ма не можем да сложим изображения, така ли? Можем. Можем, ще покажа Но как, стига да не са повече от... Добре, може да са боксерки. Може да са... Какви боксерки искаш? Чай да пробвам ти... С алфа машкар вълк, който се къса тениската. И в гората и да има лунна светлина отзаде. Какво? Добре. Какви по-прости изображението? Това е супер просто. Стела говори за мен. След последните сърчове чат GPT сега ще е така. Не ми гледайте последните сърчове, моля ви се. Отчаиваш момичето вече сега. Отчаивам ли те? Ама кажи честно, мога да приема критика. Не бе, кажи ти няма. Чакай да се допиша пробта, нещо не съм казала. Ай, извинявай, добре. Чакай. Да, фалуф. Спек да, чат. Малко я отчаяхме, Не стига глупости, даже се забавлявам. И аз се чудя дали не съм по-отчаяла, защото съм екстра бавняк диска. Защо ви си мислите, че ви ме начавате? Изогът. Мока в Алфа Луф Сигма. Сигма, да. Illustration. For boxers. Боксерки Сигма Бой. Лека на шопата. Не са боксерки Сигма Бой, а Сигма Бой. Тук пак на камерата ми се прецака като едно. Не да разбера. Ало, камера! Да ви бях пратил 2-3 снимки. Ще да ви е по-лесно. Не бе, ние това го репетирахме точно с Сигма Вълка. Лафал! Пишеш на Лафал, няма се базикаш с лопатата, ясно ли че? Не съм сигурна, че точно това трябваше да генерира. Или точно това трябва да генерира. Чакай, мога ли да видя някъде? На стрима ми. Не в Дискорда, чакай. Аз какви също това ми се вижда? Да, защото ми е екрана. Много се обърках. Стели, чакай, ще шерна други. Не, чакай, отворихте стрима, може да видя боксерките. Има реклама. Да, шерни ме екран, ще поведя. Леле. Jesus Christ. Да ви пратя моите боксерки. Въй! Добре. Така. Аз си гледам стрима в момента, да. Ето ти едната генерация. Не, това е моят. Чакай, обърках се. Какво? Добре. Аха. Я? Това са много готини боксерки. Аз ако бях мъж, би ги носила. Не мисля, че боксерките тук са проблема фърито закачено за тях, но да. Добре, окей, няма проблем, ще правим сайт с фърта модели. No one's judging. Идеално е, да. Casual cringe, че Да. Чат, вие бихте ли носили такива боксерки?
Бихте ли? Бая хартуч! Не. Аз такива нося right now. Какво искаш? Ти целува. Омага. Колко е атакуващо. Добре, а може ли боксерки... Какви боксерки? Стели, отвори си чат GPT-то, защото искаш да правим изображение. Отвори си го и че чат GPT-то, ще дам промпта, ако искаш. Просто и ти да генерираш изображения, защото ще изплюи 3, ще ми каже не мога повече. Това е от безплатния план. И трябва Чакай, да бе, изчакаш. аз мога да генерирам. О, чакай, аз съм Да, хакер. това има предвид. Ама искаш да изтегли някакви изображения, да ти ги пратя. Кралски, дето го казвам това, да. Чакай. Generate... Опа, не на... Generate... Направо ме запрепуши цигара. Тук съм чат. Готово. Искаш в същия концепт ли да генерирам ли още такива? Чакай. Here's a mock-up, аха, да. Да, се вземи с... Напред тук. Бесо. Така. Ти се заеми с боксерките, аз ще заема с туалетните. Не с туалетни, само туалетни съм в главата. С тениските. Добре. О май гад. Скибиди. Вижте този гяд. Ту. Пу. О, Махмед. Кой е Мухмед? Махмед. Махмед. На мастера му какво викам занятие? Махмед, защото първоначално така учетах. Каква е целта на занятието? Bestелито иска да направим сайт с боксерки, тениски за сигма вълци, което аз не мога да споря. Какво е това, бе? Creation лимита ми удари, значи имаме 3 снимки с боксерки, които ще се поберат. На какви 3 раздела искаш да ти е сайта с цели? Nice car. Едното да е само с... Това е Илон Мъск ли е, бе, брат? Инквеско. Едното да е само с... с боксерки, пък другото да е с... Искаш да станат 2 отделни странички. Примерно. И едната да е кръстена боксерки, а другата да е тениски, като раздели на магазин. Nice car. Nice car. Nice car. Това скалата ли е? Какво се случва, бе? Не знам къде е гигата, човек. Той не напусна. Инквеско. Този път да са... Мисля, че в Дискорда, че ме заболя главата от тебе вече. Какво искаш, бе, Мартине? Имаме изображение. Готово изображение на вълк. Да ти го пращам ли? Вълк с такова боксерки. Гери, тук ли си? С нас ли си?
Виждаш кой ми пише на джипчето като цяло. What Не I'm виждам, talking about. ще умря. Да бе, аз ще пратя изображението, спокойно, ето, пращам ти. Какво? Не може да се ползваш чат джипчето повече. Разбирам. И какво правим сега? Искаш ли да генерираме сайт без изображение за начало? Добре, айде. Добре. Виж, генериране 3 такива. И аз се достигнах лимита да има. Добре, напиши на ChatGPT. Генерирай ми един статичен уебсайт, който да включва. Сега ще видим какво ще включва. Що просто не ползвате шаблоните на Google. За да ползва човек шаблон ефективно, трябва да знае какво прави. Аз не знам. Иначе ще стане още по... Така, кажи му, Пешо, генерирай ми код за статичен уебсайт, който да включва 2 точки и на нов ред там с циренци започваме да му обясняваме какво ще генерира. Така ли чат GPT му кажи, не Пешо, това не се казва Пешо сигурно. Аре, ако му напиша Пешо, ще ме разбере. Давай. Готова ли си това? Добре. Да. Да се сложи... Опа! Без искам го пратих. Преси му да мерси за фолчето. Прати му го и кой ще генерира, като му го прати. Май ми генерира нещо, не знам. Аз не разбирам нищо. Не ми шерваш екран да видя. Да, опа, извинявай, аз забравих. Извинявай, Гери. Чакай. Имам прекалено много неща на втория монитор. Трябват ми още 2 монитора. Така, махам ти се от споделянето. И ти споделям екрана. Така. Готово. Уга-буга. There. Нищо. Това чат стай. Уга-буга. Така? Копирай го този код, дето си сплю. Ама аз му написах само Пешо, генерирай ми статичен уебсайт. Нищо, копирай го този код да го видим кой че е сплю. Може да че е сплю, нищо интересно, просто там горе, където ти е профилната снимка, горе в десния. Горе дясно, където ти е кръгчето с профилната снимка. Не ти виждам курсора. Вече ти го виждам, насочила се направя. До него, колката, just copy. Не, отляво. И така ли може? Окей. Аз го купирах вече с това. Май. Добре. Окей. Сега отиваш в GitHub, където се направи хранилище. Така и? И сега там, където са тия синичките, с синото поле, където е, quick setup, бла. Виж там на третия ред с най-ситните букви, на първият син линк, където е. Creating a new file. Какво да е пак? Quick setup, където че е малко по-тъмно синото поле. Да. Оп, назад. Окей, да. Да, create new file. И пействаш кода там и го кръщаваш там горе, където ти е поленцето над кода, за да го кръстиш. Това тук не е тук. Кръщаваш го индекс. Не го кръщавай така.
Просто го кръсти index.html. Index.html. Защото иначе няма да ти го разчете и да ти го дисплейне сайт. Аха. Е така. Да. И сега? Сега зеленкото там горе, комита. Няма ли някакви безплатни генератори за и снимки? Има бе човек, обаче нали се сещаш, че трябва да отвори по-следващия мейл и да я обясня къде трябва да я набута тази снимка и как трябва да я набута тази снимка и как трябва... Ти, ако искаш, добре. Чакай. Така, сега. Това ти е файл, където ти показвам фото в сайта, поправи ме ако греша. Това е инфото в сайта. Не, това е индекса. Буквално лафъл. Ще объркаш, че иди на settings сега. Там горе, където е Code, Issues, Pull Requests, Actions, там най-отясно, че е settings. Елай. Ага. Лявото меню, втория раздел, най-отдолу имаш Pages. Хоп. Да. И там цъкаш Deploy from Branch. То се е цъкнато. То се е цъкнато. Това не дей цъка там. Не дей цъка там. Върни го на другото. Това там е сложна работа. И където ти е... Отдолу имаш main, до него root. Май на мейна трябва да цъкнеш всъщност. Какво? А това за какво е? Нищо не обясняваш. Кажи това за какво е, другото за какво е. Дай един рефреш на страницата и ще ти обясня. Така. Ти в едно хранилище, нали, там където се държиш файловете, сега имаш един файл и това ти е цяло хранилище. Може да набуташ там папки, файлове, така нататък. И когато се създадеш примерно един проект, едно приложение и тук може да се клонираш самия код на бранчове, на клони, как да го обясня. И един и същи код, докъдето е стигнал, до който етап е стигнал, може да се създадат по едно копие двама едни и същи програмиста, нали? Обаче един си го дели на неговия си клон, другия си го дели на неговия си клон и така по-отделно се правят маневрите, промените и така нататък. И затова те пита, нали, първо откъде искаш да го деплойнеш, от клон или от екшените. Екшените са вече DevOps-ки процеси, даже не е програмистко, не съм длъжна да ти го обяснявам. Добре. Ако искаш, нали ще го обясня, но да, са много въркващи. Не, that's fine. И после какво правим? На мен, където я цъкни на root, където е става папка, нещо тук не е наред, не ти да... Да! Нещо не е наред, гайс. Лека пресима. Кралски мерси за флочета. Така, да. Не разбирам нещо не става ли? Нещо грешно направихме? Не. Само, че... Бяхме го направили публично, видях. Цъкни на General там, където беше най-отгоре в това поле. После трябва да скролнеш най-отдолу. Да, най-отгоре ти е General. Най, да. Да. Е това.
Не, в самото... Viper Хубаво, че трябва BSL да gifted обясняваш 1 за домейни, subscriptions. name сервера, DNS записи, как да се насочи домейна към хостинга. Чакай малко, бе, баш майсторче, как така да се насочва домейна към хостинга? Аз къде съм ми казала, че ще свързваме къстъм домейн към GitHub страницата? Защото Браво, Вайпър безплатни GitHub страници да не ти трябва домейни, мерси за гифнатото съпче Веско. Psychosocial. Кежуал, като що вика толкова много? Тя май по принцип така се вика. Така ли се викаш по принцип? Никой нищо не ми казва от чат. Извинявайте. Е така, по-добре ли като говоря по-далеч? Не, that's fine, споко. Говори с както си искаш. Така се вика. И вие нищо не ми казвате. И после може. Добре. Фоме успех с програмирането. Оле! Не знам какво да кажа, мерси каза схемата. Най-вече ми трябва успех с YouTube, защото едитването. Нищо не ми се... Ще учим да програмираме ли? Не, много е скучно, май. Това не е за мен, няма да лъжа. Но много е скучно. Какво правиш, да? И какво сега, не може да направим сайта, така ли? По някаква причина не. Я върни към тия пейджове. Аз не мога да разбера. Цъкни най-отгоре на General. General. Да, на General съм в момента. Това е Actions Permissions, където си. Не там. Най-отгоре. О, не го видях. Така. Окей. Скроли най-надолу да видя нещо. Би. Нали предния път го бяхте направили за 20 минути, човек. Нали може, че ми към Марти? Марти, искаш ли, че го направя за 2 минути, точно? Нещо не е... It's public. Що ме public? Automatically, так. Добре. Стили, дай да читам моят акаунт. Скаш ли? За кое? За GitHub. Да ти дам просто акаунта ми да го направиш от него, защото подозирам откъде идва филма. От акаунта ли? Да. Ще ти добре, иска автентикация. Вместо аз да го правя да отнеме 4000 години, защото си не го направиш просто и не споделиш екран. Писна, че да се мъчиш, нали? Добре, окей. Да, това не е за мен. По-скоро бих повърнала. Не. Човек, аз измислих нещо, което е толкова с автоматизира, да разбираш ли? И пак, да. Не, проблема се от мен. Повярвам, проблема не е в теб. Проблема е от мен. Не е проблем. Не си, аз съм. Чувство, че късаш с мен. Чакай. Добре. Значи гледаме твой екран, така ли? Сега се фука, Геро. Какво съм се изфукала, бе? Тъй. Добре. Така. Споделям ти екран на моя стрим, да знаеш. Да хакнем NASA. Гери, знаеш ли как да хакнем NASA? Да? Да. Същия начин. Я? Не, аз ти гледам
от Дискорда това. Къде отиде, бе? Какво се случва на този стрим? Ще не разбирам. Аз си гледам споделянето от това, от Дискорд. Окей? Добре. Само момент. Окей, хорца. Те Unlucky е много бавно. И само един момент, защото са ми отворени сега 1000 таба. Супер! Майната му. Всеки Гома целик нек. Аз само на никъдето ще науча тази песен. Много е заразна. Много е Така, добра. заразничка е. Ти какво виждаш на... В момента виждам мъжки боксерки. Да, от ChatGPT. мантия мъжки боксерки. Марти Ари Among Us. Сега бе, кой играе Among Us в голямата 2025-та? Сасис, благодаря ти много за фола. Какво става, бро? Или бро? Така, докъде стигнахме с тази простотия? Да. Да, минахме през цялата. Окей, цялата хава беше да се изпроси един сайт от джипчето, което и по-рано го направиха, но отварям нов чат, където не съм го правила. Отваряме нов чат и му пишем Пешо. Hi girl! Как си? Искам да ми генерираш. Ама ти го викаш Пешо, а? Той така се казва, той се само нарича Пешо. Ти ако го видиш как ми пише. О, мръсотия ли ти пише? Статичен уебсайт. Който да включва едно колело, което се върти при натискане на бутона спин. Пин. Средата. И че изкарва 10 различни опции. Искам да си измислиш десетте опции да са зеленчуци. Мога ли да направя казино сайт? Не знам. Едва ли няма да можеш да вземаш парича на хората със сигурност, защото статичния сайт няма как да се извършват такива операции малко. Той е просто да седиш да си го гледаш статичния сайт, разбираш ли? Не точно. Смисъл... Сложно е. Затова предпочитах нещо друго да направим. Знам какво става, като се опитвам да програмирам на стрим. Просто... I'm like, this is fine. Тук всичко гори. Къде да е? 10 опции да са зеленчуци и като ги изкараш... Харесваме стилът и маска. Girl, thank you. You're cute. Ей, гледам в Инстаграм, аз ще върна. Когато стигне до резултата. Аре бе, ще го направим този сайт, бе. Тя ще го направи, но... Бей, Алекс как се активира в чата, не мога. Тя е такава. Друго момиче. Тази колаборация ми е много suspicious. Не съм очаквала да видя двете на едно място. Не очаквайте неочакваното. Да, точно така. Що така? Що да Здрасти, Зармано. Когато стигне до резултата, чакай, как исках да му напиша.
Когато... Искам да му го напиша на български, когато изкарам. Когато изкарам. Мерси за фолчета. Пусни анимация с валящи емочконки, лайна. Да. Коя си, Яно? Лайна? Добре. Направи го. Цвете. Така. And you are... Той е никой, вебчо. Той е никой. Не му обръщай внимание. Къде си, Prison Рай? Хей, Ивчо. Welcome back. Точно влизам и чувам лайна, няма проблем. Само не разбрах каква ще е целта на сайта. Целта беше да ви покажем как се прави сайт, просто на мен нещо не ми се получи. Затова Гери ще го направи в момента. Добре, това беше. ChatGPT ми генерира нещо. Не знам дали ме е генерирал код трябва. Сега ще проверим. Ето, тук се прави едно репо. Кръщава са... Красиво... Кур. Да. Публично трябва да е. Създаваме пак същия файл е така. Кръщаваме го index.html, защото по друг начин няма да го разчете като главната страница. Комитва се. Отивам, пускам пейджовете. Keep yourself positive. Yes, sir. Сега си случайно не се казваш Стела. Симона. Б. Сузданита. Смирена. Силвия. Бях близо. Класенов. Бях близо. Оставя татотка. Оставя моя. Всеки... Ето, тя ме последва. И аз се връщам. Не. Сега чакаме просто малко. Иначе това, дето по-рано ми се подхвърли, в случай, когато трябва да му аплайниш това на custom domain. Кой ми го беше? Не на тебе, Стил, някой в чата, защото ми каза, че трябва да те насочвам към нетворкинг частта на някакъв домейн, което в този случай не е така. Вие сте точно не две приятелки в училище, които има да правят общ проект. Едната върши другата работа. Анян, броколи, валят лайна, най-сето го сайчето. Макар, че не се върчи колело. Не се върчи? Той не се върчи, ама като уж излиза резултата с точно зеленчук, както го накарах. Но... Браво! Покажи пак сайта, моля те. Няма спин логика обаче. Много е добър, браво, чат. Може да справите такива сайтове, както се решите, общо взето, но... да. Май сме изтощени. Май това беше, от туториала. Ако някой иска презентацията, ще шерна като линк просто. Е така. И ви презентацията, да се правите тази простотия, ако искате. Беше забавно, много кринч. Съжалявам, аз съм много зле с тези работи, човек. Аз никога не съм се интересувала и... Програмирането не е за стрим. Не е за всеки. Не е за стрим. Имате право, че можеш да правиш такива неща. Чат, последвайте Герито и да, може да научите нещо от нея, не е като при мене. Как да махна се това връх? Мисля, че само. Да. Ми хубаво, Гери. Единствената анимация е как валят лайна, мисля, че имаме победител. What do you mean?
И аз мерси за фолчето. Успехи на Герито, успехи на Марти. Малко се гътнах езика. Така. Аз пак се връщам кринж банданата и те оставям. Приятен стрим, Гери, ти пожелавам. Какво ще правите сега на стрима? Аз ще се клонирам гласа и ще се го пускам да говори в чата, да чете едни определени съобщения с моя съгласие, да крейпаутвам хората и ще видим как ще се получи, защото... Да. Не знам дали някой го е правил, но мисля, че ще го направя. Да. Давай. Окей. Мерси много, Гери. Айде, чао чат на Гери, приятно. Айде! Чао чат на Стили, мерси, че ме изтърпяхте, извинявам се, да. Виж, трудно си ме научихме нещо ново. Добре. Окей. Айде, чао, чао. Чао. Oh no! Кринге! Кринге, мринге, вринге, не знам. Не знам, трябва да си активирам камерата. Ето. Знаете ли какво, хора? Аз се предложих да направим просто TikTok предизвикателството и чата на Стелето да ме кара да правя глупости пред нищо неподозиращи хора в TikTok битка за 10 минути, но тя настоя да уча на това. Добре се получи, да. Направо. Не знам. Това където не са деплой на сайта и нещо ти се беше бъгнал мен. Защото не би трябвало да сочат DNS сервери и такива глупости. Освен ако не е къстъм домейн. ПРСНР каза. Дай му, да грми. Да